Днес ще направим втора част на Бошко количката. Juicy 14, 14R с рампичката, точно така. С първата рампа, викам си този епизод, нали, да скачаме на първата рампа, те иначе тук чете съм как скача, нали, скоковите, това. Да. Защото все пак втория път, който я ползваме, дали потрошим Бошко? Дали я потрошим ушким? Да, може да не или да държим. Тя са Валю БГРЦ. Има един проблем с на Бошко количката, обаче се сървала. Да. Гледах дистанционното, дали има някакви копчета екстра, които са засървала, но няма. Май. Натисках всяко копче, копчетата не работят май както трябва, не знам. Да. И да. Малко си забърши камерата и сега се видим. Да. Нека почваме Бошко да видим как е. Той е звяр. Да, на рампата. Чакай са. Опа. Къде се включи? Ще трябва да намерим бутона. И тук май. Чакайте малко. То. Как се чува вентилатора, много силно се чува. Трябва да пилни. Пилна, значи се свърза с дистанционно. Почваме. Бошко, опитай се малко по-така да я контролираш този път. Добре, знаеш какво ще препоръчам? Да се опитаме първо да направим скокове с най-ниската скорост. Гледайте откъде се сменя скоростта, другите копчета не знам за какво са. Да направим на 50. Пак. Давай. Тя просто прави постоянно уилита тая количка, не знам защо. Да. Давай. Трябва малко да внимаваш, да. Давай. Ау, фак. Тук първо преобръщане на таван от рампата, майкото и нещо е ненормално. Бошко, контролирай малко по-така. Ау, фак, не бе, трябва малко по-далече да я застелиш. Добре, сега чакайте малко. Обърна се няколко пъти по тавана, което не е много хубаво. Два пъти то. Бошко, айде де, по-живо, той е сървал, умрели, гледайте колко е умрял. Сървал, не може да... Контрола изобщо не е много стабилна, казал. Тя е самата градина много такава гадна. Виж как завива. Бошко, дай назаде. Много ма кефи звука на той нещо. Да. Давай. Внимавай. О, не. Те как на Бошко как да я овладява, как да я управлява, докато скача на рампата, защото много се излага. Точно така, този скок си беше добър. Тая количка е много бърза, просто това е голям звяр. На 2S много ме е чудно колко е бърза, обаче за нея нямаме 2S батерии. Да. Имаме само 3S. Да. Супер. Як скок направи, давай, продължавай. Бех флипваме на тази рампа не е много добра идея да се прави, защото няма много голяма стабилност на нея. Давай да се лена сам. Но не стана. Това момент направо ще го изреже, защото... Така. Въобще не се получи. Той скок да Бошко го направи. Майко! Така той беше хубав скок. Внимавай, там има дупка, сигурно там ще може да направи бекфлип. Тая е много силна. Самата батерия е силна, давай. Самата батерика си е силна. И количката също де. Човек, връщам се така буквално от началото, как спряхме скоковете като някакви идиоти тогава. Ами тя е нова между другото, трябва малко да се внимава. Давай. Охо, супер. Малко си скочи на предницата. Там е рампата. Да. Много се излагаш. Марик, както и Уили го направи много яко обаче. О, фак.
който си буквално на задницата. Това въобще не беше ли да направи бекфлип, видя ли я? Да. Тая с металноши си между другото. С черната вдовица скоро ще правим скокове и с нея. Тя само да махам това. Да. Давай. Майка как се обърна, давай. Супер! Сладорана. Тя направо голяма. Давай сега. Ооо! Ти беше уникален скок. Не! Добре, давай. Охо. Или в камъните, да. Как може да ли видиш камъните, той се чудя. Давай, заселена сам. Звука много ма кефи. И... Звука много ма кефи на този звяр. Бошко, много се излагаш. Пореден път. Но ти беше як трик. О, това беше уникално. Давай. Супер. Назаде. Много искам да я пробваме на равното. Някой път ще я пробваме на равното с тая количка. Майко! По-спокойно бе. Еми като се кляка пред рампата. Майко. Върни я насам. Давай. Да. Но факт. Да, време е да пробваме на 100. Да. Или? Да. Пробваме на 100 и сега ще видим. Пробваме на 75. Виждате, малко по-мощна почва да става. Да. Малко по-трудно за управляване. Тя почва иска да прави уилита. Да. Не само уилита, е бекфлип. Да, по-мощно. Върни насам. Давай, назаре. Много гадно завива, много гаден се сърва и уматая. Така завива по-добре. Така трябва да засила и той не може да засилиш на най-максимално. Тая градина е много гадна. Майко! Лека по лека. Я да видим дали ще направи там бекфлип. Давай. Майко, вижте къде дадеш малко повече газ, какво става с това чудо. Давай. Деца. О! Давай. Давай. О, добре, това беше приземяване на задните гуми, нали те? Да, може би. Ето не е много добре и за шасито. Пробвай тук. Давай. Майко. Да. Майко. Почва се лека по лека секшена. Дай назад. О, майко, за малко да се блъсне, размина се. Мале. Това е откачено. Гледайте. О! Черната вдовица номер 2. Да, черна вдовица. Давай. Към те ще излиза кабела на черната вдовица. По този начин. Майко, ти е ненормално. Ай. О, ти беше уникален скок, така. Да, назад, защото много бавно завила. Тя малко по-така да овладееш. Пак с на 4 гуми. Това е ненормално.
О, фак, защо бе? Ама пак се обърна на 4 колела. Тая количка не се предава. Тъй като гледам... О, фак. Мисля, че ударише си то. Точно. Има скрачи, надиране на шаси, фак. Забелязах на тази количка, че трябва да има много повече изрязващи моменти на нея, защото се обръща супер много. Да. И Бошко много се притеснява, просто и не може да я овладее чак. Да. Малко е мощничка, тя е бая мощна тая количка. Бери, Бошко, защо дава спирачки, не мога да разбера. Това няма. Давай, давай. Някаква гадинка ми кацна на очилата, да ти се не види. Пак е, я бях... Чакай! Как се обърна не види? Жива ли е? Не мога да разбера. Оу! Давай. На 100% ще прави 100% уилита. Бекфлипчета. О, да! Бейби! Давай назаде. Майко! Давай! Много трябва да изрязвам този клип, много трябва да го режа. Давай, обърни я насам. Давай, яко обработване. Оу, майко! Ненормално откачено нещо. Лудо. И пак се обърна, не е добре. Стабилността не е много добра. В тая градина. Имам чувството, че тая количка става само за равни места. Да, равни. То при MGX няма такова нещо. Баш! Тая много се обръща. Да. Тя е тежка, обаче... Добре. Хубав краш ще си правим. Лек краш ще за сега. Я да само направим скок тука. Трябва малко по-далече да я засилиш. Нямаме стойката, една тя ще се опитам. Да. Обърни насам. Браво, браво, браво. Давай. Сега. О, фак. Майко бързо движение направи, се обърна пак на 4 колела. Това ще го сложа на забавен кадър. Изджаска се много жестоко отзаде. Мисля, това ли е за сега. Иначе много яки приземявания прави Бошко, много е стабилна. Няма да правим бекфлипове на тая рампа. Че Бошко почна малко по-смело да ставаш, тъй като гледам. Да, я. Не, то си знаеш, че няма да стане. Не е много стабилна, този път я овладя, браво! Пак пропусна рампата. Да. Ауч. Наскай гъста е така добре, както идея. Да, Давай. Че се надра малко шесето. Дай газ. Хо-хо-хо. Не, тя се обръща постоянно. Тя постоянно се обръща. Това е голям проблем. Обаче приземяването толкова яко ги прави. Майко! Само ми трябваше да натискаш спирачките. Теже да направиш много яко. Добре бе, what? Как се обърна, значи после много те е спъното да прави това изкачане. Давай. Но фак. Този път се изджаска се много гадно. Давай. Тая количка трябва да я пробваме някъде наравно. Някой път. Виждаш ли, не натискаш спирачките просто. Чакайте малко намедлил тогава. Не винага. Да, скочи сега. Добре, здрава е. На тая рампа издържа. Чакай да се затварям устата, защото
Да. Затварям малко устата, защото дали стане нещо. Да. Добре, много яки трикчета прави. Браво, Бошко, справяш се малко, по-добре си. О, лелето й беше уникално. Да. Биврика прави яки скокчета да викам като обезумял, да знам. Внимателно. Давай. О, ти беше уникално, мале! Лош звяр, лош, майко. От качалка. О, ти беше уникален скок, както винаги. Nice jump, baby. О, фак. О, ти беше уникално, се надявам, че сте го видели. Я върни насам. Ако сложа мотор на DRC H16 на тази мотора, дали са впасни? Ще бъде много яко и платката на тази. О, как се обърна? При MGX няма такива работи, баш като се обърнат, зависи. Добре, правим последни два скока и приключваме. Защото клипа стана 18 минутки. Да, 18. Пък и батерията е много, 2000 мА в час. Вау. Добре, последния скок искам да се получи много яко. Ще отспреди, давай. Се концентрирам да уча количката хубаво. Знаеш, ако ще дам още един шанс. Да. Това не беше... Колко ти е звук вече? Нормален звук, давай. Си бръмчи. Давай, само не засилвай отгоре ми, ако обича. Засили отпреди. Добре, още един път, айде, приключваме. Давай, върни насам. Чакай ти. Давай. Оу! Еми да, това беше перфектно, дай 5. Така. Хора кажа за този звяр. Позабавлявахме се. Забавна е, готина е. Сега да го гледаме дали е щупена, да направим демидж прегледа. Това просто е уникално. Трябваше да го спрем. Да. Да. Скоковете ги прави много хубави, стабилна е, не е изцяло стабилна. За стабилността тях трябва да внимавате много с този кабел, дали го прекъснете. Между другото, този кабел е за горните светлини. Значи, тъй като гледам, нищо не се е щупило. Както ви казах, имаме малък проблем с сървала след първото каране, не знам защо. Нямам си никаква представа. Но да, надявам се, че количката няма никакви щити. Уили бара е добре, всичко е добре, тъй като гледам, няма никъде щупено. Да. Това, ако има, трябва да се види. И да, малко почва да кляка, май трябва да я изчистя. Не знам. Айде, много. Но стабилна е. Ти какво ще кажеш? Стабилна е, много яка беше. Колко и ти дето малко Да, само дето малко трябва да свикнеш. Не трябва да натискаш постоянно спирачките. Да. Като натискаш постоянно спирачките, драги зрители, количката се обръща, защото има много мощност, нали? Тя се движи. Но Бошко като натисне спирачките, в един момент тя, понеже е малко лекичка, сега отдолу тук, където е шасито, не е чак толкова лека. Но да речем, че панела например е лек, няма нищо, което малко да... Такова, тази пластмаса не е, гледайте, тая пластмаса е доста тъничка. Няма нищо, което да... Горе малко да такова тежест. Тая пластмаса е доста тънка, ни помага много. И да. Стабилничка е. На малката рампа правиш много яки скокчета. И да, какво друго да ви кажа, не знам. Надявам се клипа да ви е харесал. Това бяха Сваро BG, това беше от Бошко BG RC. Да. Следващия клип ще го направим на голямата рампа, последния ще бъде много як. Последния клип ще бъде на
Значи на следващия клип мисля да бъде с камерата, с стойката и защото двамата ще правим скокове с Бошко и на последващия клип също. Така че надявам се клипа да ви харесва. Това бяха Сларо Бегерци, па да кажа. Чао, до нови срещи!